Ехо, здрасти, добър вечер. Днес ще си говорим, че много хора имат таланти. Много хора са много интелигентни и си остават нереализирани интелигенти в втората половина от живота си. И това е много жалко и много трагично. Преди да започнем, докато се събираме, искам да ви кажа малко наблюдение от последните дни. Това, което мога да кажа и да обобща с две думи, се казва в няколко изречения, това, което гледам. И това, което си мисля е, че алкохола не прощава. И цигарите също не прощават. И качествената храна винаги ще е на мода. И качественият начин на живот. Не знам дали гледате сегашните реалити. То реалити ли се казват? Dancing Stars и капките. Но много са отрезвяващи, много са показателни и много са такива, човек да се замисли. И си направих този извод, че алкохола не прощава и цигарите не прощават и качественият начин на живот се личи отдалеч. И освен това и по-икономичен. Така че, добър вечер, здравейте, който е наживо, може ли да напише 6? И ще ти кажа защо е по-икономичен качественият начин на живот. Да не се дават пари първо за цигари и алкохол. Това си е икономия, сериозно перо. Освен това не даваш толкова пари за лекарства. Аз съда по себе си, по нас в къщи. Друго си е, като хората не пият лекарства. Да ви кажа и последното ми наблюдение, сега когато си актуализирахме застраховките живот, се оказа, че моята застрахователна сума, която внасям месечно, е 2 пъти по-малко. Тая на мъжа ми, защото той е пушач. И нищо, че на вид изглежда по-млад от мен, това не му се лъжи. Плаща сега 2 пъти повече пари, отколкото плащам аз за застраховката ми живот. Така че от всякъде, откъдето и да го погледнете, човек да не пие, да не пуши, си е хубаво и е по-здравословно, особено на едни така по-напреднали години. Здравейте, добър вечер. Някой написа 6. Виждали се, чували са? Имам коментари, което е супер. Просто това е нещо страхотно. Днешната ни тема е, че много хора имат таланти, имат идеи, но си остават нереализирани до края. И ще кажем някои причини, защо това е така. Фейсбук ми напомня, че ще имам включване. Ето имам. Добър вечер, здравейте, чува се, супер. Напишете откъде ни гледате, напишете, който е наживо да напише 6. И така, който има въпрос във връзка с талантите, годините, възрастта и така нататък, също може да напише нещо, някакъв коментар. Така, защо се случва така, че много умни, много интелигентни, образовани, всякак нахакани, хубави, в повечето случаи жени, не се реализират по много причини или отлагат. И днес ще обсъдим някои от тези причини. Познавате ли такива хора или вие сте такъв човек? Може ли, ако познавате хубави, интелигентни и образовани жени, които не се реализират, да напишете 2 в коментарите? Номер 2, защото познавам и такива жени, и аз познавам. Не, че не бях така, и аз бях така. И даже не, че си напълно съм се оправила, но много се старая. Така, сега. И запомнете това, което говорихме в началото, че просто, ако искате си го запечете, че алкохол и цигарите не прощават и качествената храна и качественият начин на живот винаги си личи. Като говоря качествена храна, имам предвид и правилно отношение, позитивно отношение към живота, правилна психическа настройка и така нататък. И това е много важно. И
Това го виждам аз сега последно време. Много си личи. Така. Не много да се хваля, ама и не съм и много скромна. Какви са причините много интелигентните и много умни жени да не могат да се реализират? Ами имат на 50% отлагащ. Добре, хайде хубаво, хайде другите 50% да ги направим заедно. Така, има няколко големи причини хубави умни жени да са в двойката, да не са реализирани и да имат спирачки. Спирачки е според мен тази дума. Най-голямата спирачка на една жена е по принцип егото е много голяма спирачка. Най-голямата спирачка на една жена може да е суетата. Не искам да се показвам, какво ще си кажат хората. Нали, това вече са и предразсъдъци, но в началото особено, и аз също бях така, много големи трудности как ще пуснем камерата, кой ще ме види, пък какво ще си каже, пък ще каже тайна какво се направи, до вчера беше едно, днеска иска други неща да учи хората и така нататък. Това е много голяма спирачка и ако има някой тук от тая групичка, дето има такава спирачка, дето не иска да се показва, може да напише едно, ако иска. Ако има спирачка, може и да не може да напише едно, защото е от тая група, дето има някакви предразсъдъци и страхове и не иска да се показва. В онлайн пространството няма как да се случат нещата, ако не се покажеш. Защото няма други механизми, не както живия магазин, живия обект или там на физическо ниво, имате някакъв обект, хората ще минат, ще видят, ще се отбият, ще купат килим или тапети или рокли или там каквото продавате. В физическия свят е друго. Имате други опорни точки, може да се скриете зад шкафа, зад тезгяха и вече сте в анонимност и може да продавате каквото си искате. В онлайн пространството може да стане анонимно, ако използвате технически средства. Вече много неща могат да се направят с изкуствен интелект, много неща могат да се направят да са ви удобни, така че не е нужно да ви виждат. Аз съм купувала много обучения, книги, уебинари, където въобще не се вижда лицето на човека. Нали, всичко е зад кадър, върват презентации или пък книга или каквото и да е. Така че вече може технологично да стане това, само че с пари. Нали? Ако искате с много пари, може да стане да продавате, да се изявите онлайн и може и въобще да не се показвате. Но това нещо струва пари. Не е невъзможно, но струва пари. И това нещо не може да ви изгради сериозна столбица на стойността, трайни, дългосрочни отношения с клиентите, които е много важно, и предпоставки за създаване на общност. Защото никой не иска да влезе в свят, в който от срещната страна е някой, който е анонимен фантом на операта. Нали? Не се знае кой е. Така че ако имате страх, срам или каквото и да е друго да се покажете, другата рецепта е да влезете в общност, за да се престрашите. Иначе няма как. Нали? Просто без това няма да може. Така че пак ще говорим за общности. Не днес. Вчера говорихме, днес няма да говорим, но пак ще говорим, защото общностите са новата модерна дума в продажбите. Другия много голям страх е: вече съм стара, времето ми е минало, от тук нататък за къде ще града нов бизнес? И особено ако са минали 1, 2, 3 години в обучение на събиране на някакви сертификати, трупани на склад, много видови образования, изведнъж не си стара, за да се учиш, за да купуваш, а си стара, за да предлагаш или да помагаш, което е абсолютно нелогично. След като ние сме консуматори и постоянно купуваме, хора на нашата възраст, значи хората на нашата възраст купуват. Нали, ние не сме някакви други, извънземни. Същите хора, те ще купуват и от нас. Така че стара не се важи. Освен това, примери има в световната практика, световната история много на жени, които са
са реализирали и са изгряли над своите 40-45 години. И съм писал статии за това. Има много известна американска дизайнерка. Тя не е с оригинално американски произход. Не знам дали е корейка или китайка. Вера Ян, която след като е директор в Vogue, след 40-та си година тя прави собствена дизайнерска къща за вулчински рокли. Ръчно всичко изработено с много големи детайли, изключително скъпи. Тя е много, много популярна и на най-известни имена в историята. Тя е правила вулчински тоалети. Друг много известен, световно известен пример е Мери Кей, която основава Мери Кей Cosmetics. След 40-та си година също, след като е била дълги години в директните продажби. Още една много известна жена, световно известна, Джулия Чайлдс. Тя пък е готвач и издава готварски книги. Тя е много известна, също става световно известна на много късни години. Така че не се знае във вас какъв талант се крие, какво съкровище се крие и какво може да сътворите. Така че думата стара съм изобщо не върви. Който до тук си мисли, че до сега е стара, времето му е минало, че от тук нататък няма за къде, няма за кога и няма за какво, просто това не върви. Винаги има, всеки влак си има пътници, не точно така, но винаги има хора, които чакат точно нас, точно теб и точно мен, за да чуят някоя истина. Същата истина, 100 души да им я кажат преди това, те няма да я разберат от тях. Те могат да я чуят само от вас. Само от вас могат те да вземат живото променящо решение. Така че някой някъде чака това да се случи. Друго, много често оправдание е: моето семейство вкъщи не ме подкрепя, никой не ме разбира, те мислят, че съм луда, че трябва да си седна на дъто и като някоя нормална жена да си гледам семейството, си гледам внуците и да не се занимавам с глупости. Мили хора, мили момичета, ние имаме един живот. Просто нямаме друг. Няма да станем втори път на 50, втори път на 60 години. Няма. Оттам нататък отиваме само по-нагоре, само по-големи ще ставаме и само нещата ще ни завлушават, а няма да ни се подобряват като енергия, ентусиазъм, като емоция, само ще ни се подобряват като мъдрост. Така че семейството, то си има своето място в нашето ежедневие, но не е то, което трябва да диктува начина ни на живот, житейската ни нагласа, жизнената ни позиция, нашите ценности и това, което може да дадем на света. Защото това е индивидуално, това е лично и това нашето семейство не е на нашата станция на радиото, така да го кажем. Защото те не са минали нашите обучения, не са направили нашите срещи, нямат нашата карма, нямат нашата родова памет, нямат много наши неща. Ние нямаме една и съща база да сравняваме за нас самите, решенията на други хора и решенията на нас за нас самите. Това са несравними елементи, несравними величини. Така че ако казвате семейството не ме подкрепя, това са несравними величини. Какво значи не ме подкрепя? Ако вие ще си купувате заедно пералня в семейството, е хубаво да бъдете на едно и също мнение, каква пералня ще купите или какъв модел хладилник. Но когато става въпрос за вашата лична реализация, няма начин да сте на едно мнение, освен ако много не се обичате, много не се подкрепяте, нали, което изобщо не е изключение и това е много приятно усещане и много добре се живее по този начин, но възможно е и да не е така във вашия случай. Съвсем спокойно е възможно вие с вашата половинка много да се обичате, много да се харесвате, но за някои неща да сте в различни вселени. Няма как да очакваме някой да ни подкрепи, ако той въобще не разбира езика, на който ние говорим с нашата душа, с нашата вътрешност, с нашата нагласа и така нататък. Така че това е нормално, но не е водещо.
Нормално е те да имат друго отношение, но не трябва това да е водещо и това да е определящо за нашия живот, нали? За това, което ние правим. Така че думата семейството не ме подкрепя, също не минава. Значи до тук отхвърлихме това, което стара съм, абсолютно не минава. Това, че ме е страх да се покажа и че съм не знам какво, срамувам се и не знам как. Такова също не минава, защото някой чака да чуе от нас. Семейството не ме подкрепя, това абсолютно не се приема, защото това е изключително само оправдание, изобщо не почива на никаква нормална логика на интелигентни хора. Следващото е, нямам техническа грамотност. Тук има ли такива, тук където смятат, че няма техническа грамотност? Може да напишат едно пак. Че няма техническа грамотност достатъчна, за да изградат онлайн бизнес. Мили момичета, по принцип не е хубаво да ви кажа, и аз бях така или така, всички сме били така и всички сме почнали оттам. Да нямаш техническа грамотност и да не се сравняваш с младите, които сега излизат и просто с затворени очи правят абсолютно всякакви настройки и свалят инсталации и всичко, което си поискаш, те веднага го правят. Нормално е, ние не сме така. Но, за да имаш реализации, за да имаш продажби, за да имаш продажбен процес, не ти трябва техническа грамотност. В момента всичко е толкова улеснено, толкова е достъпно и толкова е направено, постоянно се улеснява, постоянно хора мислят това нещо да е по-популярно, да е по-достъпно и така нататък, че спокойно може да направите продажба без да имате никаква техническа култура. Моят първи проект, The Diet Cent, който имаше 14 души в групата, продадени места, мисля, че беше по 50 евро или 99 лева, или нещо такова тогава беше, точно преди 5 години. Аз нямах никаква техническа култура, нямах абсолютно никакви технически познания. Тогава в уния години нямах имейл маркетинг, нямах сайт, нямах абсолютно нищо, нито реклама съм пускала, нищо, просто пуснах копчето на телефона, направих няколко лайфа, направих едно представене според уроците, които бях взела, направих една затворена група, поканих хората в групата и там им пусках снимки и рецептите, какво трябва да се яде и правих лайф, за да ги консултирам. Това е нещо, което всеки абсолютно, ако иска онлайн бизнес, може да го направи. За да направиш първите си клиенти, не ти трябва абсолютно никаква техническа грамотност, освен това, което всеки ден така или иначе правим, да преседяваме в социалните мрежи и да правим бизнеса на някой друг. Защото ние, когато седим в социалните мрежи, следваме някакви хора и само купуваме, ние всъщност само правим бизнеса на други хора. Не правим нашия бизнес. Така че това също, това оправдание, че нямам техническа грамотност, абсолютно отпада. Следващото оправдание е, страх ме, че ще се провала. Какво от това? Всички известни имена в световната история го казват, правят 20 бизнеса, от тях 2 успяват. Или направих 5 бизнеса, първите 3 фалираха. Това е масово. Нормално е, не че е нормално човек да фалира, но това е част от растежа, част от процеса е да имаш една идея, тя да не се случи. Ние затова правим валидация на всяка една идея по хоризонтала, проучване, проверки, да видим тази идея дали ще сработи за нас, защото ние може да не сме човека за тази идея. Тази идея може да не е за нас, може тя в момента да не е актуална на пазара, може ние просто да си имаме някаква илюзия или мечта да направим някаква идея, но тя в момента да не е релевантна. Така че това дали ще се провалим или няма да се провалим, няма думата провал. Има само думата напред. Ние сме опитали нещо, то не е станало, опитваме следващо, ако не стане следващо и така нататък. Това е дума напред, не е провал. Така, следващата дума, много се разприказвах, следващата дума е, че се страхуваме, може и от вас да има такива хора, моля ви се, реагирайте нещо, вие като че ли абсолютно заспахте и замръзнахте. Който е тук, може ли, който разбира какво говоря, да напише 44?
Следващия ни много голям страх. Тук сме, добре. Хубаво. Някой каза, тук съм. Друг каза 44. Добре. Стрес, че няма да можем да се справим с стреса. Страх, че стреса ще ни дойде много, стреса ще ни дойде в повече, вече свръх, защото ни, нали, много сме натоварени. Мили мои, бебите ли имаме да гледаме? Деца, които не спят по цяла нощ? След родилна депресия ли имаме? Борим ли се за кариерно развитие някъде да ставаме директори? Над плещите ни лежат проблемите на света, на града, на държавата или на цялата компания. Ние сме най-разтоварените същества, може да се каже, на планетата, защото реално ние почти за нищо нямаме кой знае какво да се грижим, освен това да си се пенсионираме в едно спокойствие, колкото може по-лежерно и по-независими. Така ли? Ние не сме във възрастта, когато да имаме хиляди проблеми, които обикновените хора в разгара на живота си имат. В нашата част от живота ние ги нямаме тия проблеми, освен ако сами не си ги създаваме и сами не се депресираме на битово ниво. Че сега, нали, имаме сметки за ток, за парно, за не знам какво имаме и то всичките хора имат. Това ни направи някакво изключение. Нито сметките, нито това, че имаме някакви грижи. Имаме някакви грижи, но те не са, децата ни са пораснали отдавна. Просто нямаме оправдание, че стресът ще ни се увеличи. Той трябва да ни се увеличи, за да надържи живи. В противен случай ние ще почнем да трябва да мислим за пенсия само и за остаряване, и за осамотяване, за изолация и такива неща. Това е най-добрият вариант да се чувстваме живи, да имаме адреналин, да се чувстваме млади, да създаваме нещо, да почваме нещо ново. И ако едно нещо не стане, да почнем второ, трето и въобще такива неща, да се срещаме с хора, които имат нашето мислене, които мислят по този начин да създават, които имат идеи, които горят с нещо, които вече са стигнали до нивото и имат решение да помагат на другите и така нататък. Така че това, че ме е страх от стреса, също не върви. И това оправдание го зачертаваме. Ако сещате за някакво оправдание, ако вие имате и не съм го казала, може да го кажете. И тук последна точка съм си приготвила, едно оправдание, което също го срещам много често, че аз нямам бизнес култура, бизнес мислене и нямам никакъв бизнес опит. Мили хора, мина времето, когато ние трябва да разбираме от всичко и трябва абсолютно всичко да си правим сами. Има хора, които правят нещата по-добре от нас. И аз още преди години взех това решение. Нещата, които са на дневна база, си ги правя сама. Нещата, които ми се налага да правя рядко и не ги разбирам, ги давам да ги правят хора, които разбират. Няма нужда от всичко да разбираме. Ние, ако искаме да разбираме от абсолютно всичко в нашия бизнес, нов бизнес свят, на наш живота няма да ни стигне. Ние нямаме чак толкова много години да учим и бизнес, и администрация, и маркетинг, защото маркетинг и продажби трябва да учим, така или иначе, защото няма кой да ни ги прави тях. Защото реално бизнес онлайн, ако някой друг ти прави маркетинга и продажбите, то това вече не е твоя бизнес. Това е друг някакъв корпоративен свят, в който не сме ние. Хейтерите и многознайковците. Много хубав въпрос и много благодаря за въпроса. Когато се появят хейтери, появата на хейтери е много хубав знак. И това ще ви го казват абсолютно всички, които преподават маркетинг и продажби. Когато вие продължавате да си гравитирате във вашия свят, където всички ви познават, където всички ви харесват, всички ви лайкват нещата, даже ги споделят, вие не знаете дали се развивате или не се развивате. Това е една сивина, в която всичко си върви по-старому. В момента, в който се появи някой хейтър и каже, ти на какво се направи, виж как изглеждаш. И аз имах на една реклама, една ми беше писала,
тая пък реклама толкова демоде, само като ти видя рекламата и веднага се отказвам да се запиша. И аз се написах отдолу, много ти благодаря. Не отдолу, направих видео, специален лайв за това. И казах, много ти благодаря, мило момиче, че ми каза, че рекламата ми е демоде, защото реално аз съм сигурна на възрастта на майка ти или на баба ти. И е нормално моите неща за теб да са демоде. И много е нормално хора като теб да не ги харесват и да си тръгнат от моя свят, защото вие не сте ми идеални клиенти. Колкото по-рано си отидете, толкова по-добре. Така че хейтерите, колкото по-рано ни се покажат, че са хейтери и не са за нашия свят, толкова по-добре. Колкото по-ние им обръщаме внимание, толкова по-добре. Ако са откровенно груби и невъзпитани, просто ги блокираме, махаме ги. Това си е нашето пространство. Вие вкъщи пускате ли някой, когото мразите или който ще дойдеш, почне да въплюи? Ние не го пускаме, като не ни харесва. Аз, ако е такъв коментар, като на това момиче, нали, че е демоде, и аз за това абсолютно ми помага на мен, аз си го оставих, изобщо не я блокирах. Но ако някой беше се отнесъл грубо, невъзпитано и грозно, директно изтривам го, блокирам го и това е. Многознайковци. Да, той може да знае много неща, може да знае много неща повече от мен. Аз знам други повече. Аз нямам претенции, че знам всичко на света. Ако някой има такива претенции, той е абсолютно неадекватен. Няма такъв човек, който всичко да знае. Значи това са хейтерите и многознайковците, те са индикатор. Те са индикатор за нас, за нашата зрялост, защото ако хейтера, като напише нещо, те заболи и тук и го преживяваш 3 седмици, ти имаш с какво да се справяш. Време ти е да помислиш малко от по-високо на нещата, че това не е проблем. Не би трябвало да е проблем. Би трябвало да ти се отразява на физическо ниво. И аз съм ги страдала. Имах чувство, че ще ме опари, като... Това беше преди години, като прочетах един коментар, пак така на една девойка, която беше груба и невъзпитана и на която наистина изтрих коментара, но просто на физическо ниво ме разтрепера, толкова се почувствах обидена. И това са хора, които по принцип не се показват, те нищо не създават. Защото хората, които създават, те нямат време да се занимават с чуждото пространство. Аз имам ли време да ида в пространството на някой? То първо никога възпитанието няма да ми позволи да коментирам на някои нещата, каквото и каквито и да са хубави, лоши или там, каквито са, но аз нямам това време да прекарвам пространство на други хора. Качествените хора, тия, които създават, те нямат такова време да ходят насам-натам и да плюят. Това са абсолютни безделници, които те не са фактор в нашето ежедневие. Затова или ги блокираме, ако е много груб коментара, или го използваме за нашето израстване. Казвам, благодаря ти, добре, че се показва, нали? Много хубаво го каза това нещо, много ти благодаря, че така мислиш. Това е отношението към хейтера. Страх да говориш при публика е голяма спирачка. Това става с работа, мили мои. Това просто пускаш камерата и говориш. И го правиш не един час, не един път и не само пред това, просто в къщи насаме, без никъде да ходиш. Пускаш си камерата на телефона и започваш да говориш продължение на 1 час, каквото ти дойде. Абсолютно. Говоренето е трениране на мускули. То не е само психически проблем. На теб ти трябва да си тренира мозъка, да може. Сега това, което говоря, без абсолютно нищо да чета, това е тренировка. Първите, ако ми бяхте видяли първите лайфови или даже и не първи лайфови, не всеки ден човек е във форма, да може да говори гладко и да му е приятно и да говори каквото си поиска. Това е тренировка, това е практика. Това е като шофирането, като карането на колело, като готвенето, като всяко едно умение, за което ти трябва да натрупаш 10 000 часа. Няма друг начин, просто трябва да го правиш и ако не можеш да го правиш пред публика, сухи тренировки вкъщи. Пускаш камерата и почваш и говориш. Говориш 1 час или там, докато спираш камерата. Взимаш си въздух, пускаш камерата и пак започваш. Каквото ти дойде, примерно, вчера отидах до центъра, ходих до един магазин, там видях това и това. Само говориш. Първо тренираш само мускула, само мозъка за говорене. Все едно и няма камерата. И след това вече почваш да тренираш пускане с камера. Разбрахте ли? Разбрахте ли какво ви говоря? Ви полезно ли е?
Който му е полезно, може ли да напише 66 и ако има някакъв друг въпрос, да ми каже има ли такива още спирачки и който има спирачки, каквито и да са от тия спирачки, мили момичета, за това са измислени общностите. Затова идвате в нашата общност на затворено, защитено бизнес пространство, казвате си всички болки, изтренирате ги, учите всички базисни неща, които ви трябва за онлайн бизнеса. Абсолютно, това е просто... няма нужда да ходите по целия свят, да купувате обучението по хиляди въпроси, които има и хиляди детайли, които излизат, при положение, че повечето неща са на разположение безплатно в онлайн пространството. Но ако вие не сте в общност, няма кой да ви каже. Това го има безплатно. Ето ти този ап, ето ти това приложение, ето ти това. И така... Така че това беше за днес. Много дълго стана, обаче толкова много ми беше приятно и аз пък много обичам да говоря точно по тая тема, защото знам, че всеки един човек на тази земя има талант. Всеки един човек на тази земя има собствени уроци да изгради, да надгради, да изживее и да се преработи. И това за всеки е различно дълъг процес и различно труден. И затова е много хубаво да го направите с хора единомишленици. Нали, може да е в моята общност, може да е в някаква друга общност, може да е в клуб, да ходите някъде наблизо там до вас, да се събирате с приятели, да си го общувате това нещо или да имате някакви срещи по интереси или каквото и да е. Просто трябва да имате някъде хора на вашата вълна, на вашата чистота на вълната, на вашата вибрация, на всичко, което вас вълнува, хора, с които да си го говорите, защото тогава ви става хубаво, тогава се зареждате, тогава виждате, че не сте сами, тогава виждате, че вашата болка не е единствената на света, че има и други хора и че това не е болка за умиралка, че хората са го преодоляли, значи това може да се случи, може да ви се случи и на вас. При мен суетата е голямо, притеснявам се как изглеждам, това идва от убеждението, че не съм фотогенична. Ами да, искам да ти кажа, че всички не сме фотогенични, защото ние ако сме фотогенични, щяхме да сме някакви модели, нямаше да работим в онлайн пространство, това, което работим. Щяхме да работим други неща. За всяко нещо си има хора. Сега да ви кажа, когато вие се интересувате от някаква тема, когато се интересувате от някаква тема, примерно сега слушат с интерес, повечето време бяха 10-11 човека. Вие слушайте това, което казвам. Забелязвате ли, че аз съм си вързала косата, че косата ми нито е навита, нито е чиста, нито съм си сложила фондютен. Забелязвате ли го това нещо? Нали, че просто сега в момента аз само съм си сменила блузата, с която работя цял ден, с една жилетка, която изглежда 100 годи добре и това е. И се показвам пред вас, защото знам, че ще ви кажа нещо и вие ще го чуете. А който гледа това, че съм на опашка, че косата ми не е наред, той не идва да учи нещо, той е по други причини. В нашето пространство винаги ще има 30% от хората, които за нищо не стават. Те ще гледат дали се чешем, къде се пипаме, къде гледаме, дали сме изморени, дали сме се наспали. Просто 30% от хората е това, абсолютно безпочвено присъствие. Няма значение, то го има, това е факт. 30% няма да знаят къде са попаднали, няма да са сигурни дали това е тяхното място, но ще слушат, защото не знаят. Те нямат ясно определена омраза към нас, нито неутралност. Те са някакво средно положение. Няма отричане при тях. Те нещо в момента, те са или така, или така. И има само 30% от хората, които чуват какво казваме. Другите изобщо не са на тая вълна. Така че колкото и да сме красиви, перфектни, слаби, млади, руси и високи, тая статистика е световна. Ще има 30%, за които ние сме абсолютен аут, пълна сгрешка в природата и в съдбата. Има 30%, за които не се едно ние какво правим.
Има 30%, които слушат. Това, което казваме, без значение дали сме по пижама. Аз съм правила пижами на парти онлайн. Честно ви казвам, да, преди години, когато работих за здравето, хрумва ми след обед и казвам, до вечера, 12 часа се виждаме на пижамено парти, всички с пижами. И си им говоря по пижама. Просто и на мен ми трябваха много неща, за да преодолея моята суета, моето его, моите притеснения и какво ли ме, които и аз съм си имала, но в момента толкова съм запалена от това, което искам да ви кажа, толкова много неща искам да кажа, че изобщо дали някой ще ме хареса или няма да ме хареса. Един човек да разбере какво съм казала тая вечер, за мен това е просто върха, това е просто такова удовлетворение. Това ни е целта. Може да помогнем на един човек, но да променим живот. Нали? Просто той утре може да има мечти, може да има план, може да това се отразява на семейството му, после това се отразява на неговото здраве, на абсолютно всичко. Това е една верижна реакция, само от нашето действие, само това ние да се покажем и да кажем нещо стойностно, което може да стигне до някой. Това е някакво вълшебство. Да? И въобще не мислете дали сте фотогенични. Голям прас. Поканете ме, аз ще дойда и ще кажа, че сте най-красивият човек на света. И ще го повтарям във всички коментари. Оли, колко хубаво изглеждаш днес. Или какъвто и да е проблем. Затова е общност. Затова идвате в общност и там си говорим такива неща. Колко сме хубави, несравними, незаменими и всички сме вау и 3 пръста отгоре. Друг въпрос има ли, мили мои? Който не е в нашата общност, напишете, че искате да ви покана. В момента е безплатно, отворено. Утре имаме официално откриване, но нямаме плащане. Още цял месец ще стоите от утре нататък. Всички абсолютно безплатно, за да видите дали това е вашето място. И след това ще имате космическата такса от $10 месечно, която е просто за да покрием разходите по лицензите на всички платформи, с които работим. Това е сумата на вашето израстване. Така че, вълшебници, искам да ви поканя абсолютно всички, които ме следвате, елате този месец, да видите, че нито боли, нито нищо, какви страхотни бизнеси и хора, които преди една година не можеха да се покажат, не искаха да говорят и една дума, в момента вече правят много неща. Да, в училището по продажби, което в момента целта, която е общност, е отворена, има и много обучения качени там и всичко. Така че който иска да го покана, ще го покана и идва да присъства. И училището повече никога няма да е на тая цена. Влизането, вие знаете, тези, които са влезли, последно влязаха на $39 месечно. Просто сега тая промоция с новата платформа никога няма да се повтори. След 1 април вече затваряме кипенците. Има вътре такава информация, че тя струва, на мен ми струва милиони, не че толкова се продава стойността на това нещо. Защото, както знаете, стойностите са абсолютно различни неща. Всички, които казаха, искам да присъствам, аз ще ви дам линк да се регистрирате, да влезете и утре да дойдете, още утре вечер на нашето откриване в Zoom, за да ви покажа как може да ползвате платформата през 101 месец, докато сте наши гости, какво обучение имат, какво може да ползвате, какво може да присъствате, какви други срещи ще има, какви изяви и така нататък. И да се опознаем, защото работата в общност е дълговременни отношения, на които ние се учим. Това е една култура, на която ние се учим. Учим се в движение и си помагаме много. Така, мили мои, много го обичам, но ще приключвам и за днес. Освен ако някой няма някакъв такъв въпрос, какво друго му е трудно, но ще може да го решим и след утре. Така. Утре няма да имаме лайв, защото утре имаме Zoom. Утре имаме Zoom, на който ще присъстват всички, които казаха искаме. Ще им пратя на лично съобщение линк. Този път няма да е сгрешен линка. Износи, извинявам за миналата неделя, че в някаква абсолютна истерия станаха 2 линка и се оказа, че единия не е валиден и аз не съм го свалила от всички места и няколко жени останаха без линк, което направо сърцето му заболя. Но утре
линка е направен, той е готов и ще го изпратя на абсолютно всички, които казаха, че искат да присъстват и на всички, които вече са в общността вътре и са регистрирани. Така че предстоят ни много хубави неща и много хубави събития. Утре в 20 часа българско време ще има запис. Всички, които имат линк, ще имат право на запис. Записа нищо не струва, нищо няма да плащате. Нито утре, нито до края на март. Никой нищо няма да плаща. От утре до края на март само слушате, гледате, питате и се обучавате, каквото може да научите и да решите дали ще останете с нас след това и дали ще останете в ролята си на консуматор или ще искате да действате. А пък това вече ще има и други обучения през месец март, които ще говорим утре на самото откриване. Приятна вечер на всички. Благодаря на всички, които бяхме заедно. Няма повече въпроси. И се виждаме утре вечер в 20 часа в Zoom. Служете си по едно червило. И аз много благодаря за активността, за присъствието, за хубавите коментари, за абсолютно всичко. Много благодаря. И пак ще се виждаме тук в групите, след като мине Зума, утре Зума, тогава вече пак ще се виждаме, но повече се виждаме с хората, които вече са вътре в обществото. И вие сте прекрасни целувки. Но не мога да се разделя с вас. Просто това е болест моето. Хубаво. Айде, до утре. Чао, чао.